Този фендер е сетъпнат от Дилян Обретенов, диката от Пловдив. Не знам как си го направил дика, обаче се едно свира с Лойд Роуз. Въобще не мърда, нищо не мърда. Сега с Rev G3 педала в GMP-то да видим какво стане, направо ще да се тиквите. Нищо, че съм с фендер, все пак има ръчка и да видим дали разстройва. Махам дисторжена да видим настройката как е. Ще видите колко минути свира 2 или 3. Ръчката додолу, до адаптерите, струните така се надигат. Въобще не мърда китарата, въобще не мърда. Това беше за тебе, Дика.